Какво става, хора? Ще е 11:40. Отивам да направя една тренировка. Днес кого е? Стервел Пулев. Това ще ми е първия клип в чисто новия ми канал. В който ще качвам каквото ми се качва. Искам вече да си направя нещо мое, с което да си се занимавам. Не, че другото не е мое и то, но въпросът е, че всичко си зависи от мен. Тоест, каквото си направя, каквото не си направя, Dunking from behind. Ще видим каква тренировка ще направя. Имам също така и един скетч да снимам с него за игри по неволя. Ходим да штракнем, ще потренираме и надявам се нещата да се случат. Фенси шменси. Плана за деня, днес ще ви стигам общо взето как минава един мой почивен ден. Така че ще се видим направо в залата. Няма се видим направо в залата, дайте си поговорим малко. Да, ще ви разкажа малко за мен. Тия, където ме познават. Тия, където не ме познават, не ме познават. Тия, където знаят, те ме познават. Казвам се Цветан Алат. На 30 години, доскоро собственик на бизнес, отскоро не собственик на бизнес. Вече започнахте ли да печелите от тази дейност? Бизнесът ми фалира. Поради една или по друга причина. Но такъв е живот. Пробваш, опитваш, става, не става. Като не стане, пробваш нещо друго и това е. Имах си някакви драми лични там покрай работата. И сега се отдавам изцяло на социалните мрежи. Винаги съм искал да се занимавам с социални мрежи. Много ми харесва. Целият процес на снимане, на обработка, на аудио, на организация, на това да режисираш, да продуцираш, да всякакви такива дребни детайли, което едно без друго всъщност не може и накрая погледаш получения резултат. В случая първоначално започнах царството на наргилетата, там стигнах до 50к последователи за може би 2 години. Сега сме игри по неволя, там правим милиони гледания, буквално милиони гледания, което аз в първия момент никога не съм си мислил, че мога да стигнем чак до... Викам сега 100-200 хиляди, това ще ни е пика на клипче. Изведнъж то ни гледаме някакви милиони и половина, 2 милиона и половина на един клип. И това реално много ни надъха да натискаме повече и повече. Оттам почнахме да каниме известни личности, с които да снимаме, които са за наше щастие наши приятели. Пацо, Тервел Пулев, Ивка Бейбе, много са. Лучо скандал, той благодарение на Лучо всъщност много неща от това, което правиме се случват, защото той реално човека ни е от ден едно ни помага и ни подкрепя и ни показва кое как какво ще да се случи. Сега, че е special thanks to Лучо. Общо взето, ако не се беше наредил така живото, че да си затворя магазина, нямаше да се стигне да направя тази крачка да се занимавам само с социални мрежи. Тук да се включа към всички рекламодатели, този профил за YouTube ще е нов, ама имаме и други стари. Така че мога да разгледате игри по неволя и там да сте Клаудио Кишеру. Това е общо взето за мен и затова от тук нататък се натиска зверски и ще видим докъде ще избутаме. Няма да гледаме докъде ще избутаме, направо ще избутаме. Малко такъв, какво беше това? Манифестиране. Отиваме към залата, вие през това време последвайте, абонирайте се, харесайте, subscribe, mapscribe, по-натам ще ви вкарам и thanks бутони, menks бутони, аре да стигнем първо 1000 последователи и оттам нататък лесна работа. Ще се видим в залата. Учи в живота, парите го правят слава, за да има децата ми се блъскам за всеки зала. Ако искаш принцеса до тебе, ще ти трябва сама. За успеха в живота се плаща с кръв дана. Това град на греха, закърмени сме с схемите. Тук се намира залата, 88 училище в Овча купа. Преди фантастикото ляво, после дясно и само направо. Общо взето новата им зала е тук. Просто аж мръсно живот. На греха, закърмени сме с схемите и на сирените знаем кога са смените. Град на греха, измамите кървавените. Над закона сама за те са проблемите. Дума, че предател никога няма да бъда. Ако паднем с нещата, ще вземем равна присъда. Ако се чуете с какви ръкавици тренирам, това може би е най-доброто на пазара. Хаябуза. Брутални. Двойна защита, пазят китката много добре, не позволяват при удар да се огъне. Бинтовете, това са ми едни от най-удобните бинтове, които някога съм се взимал, нищо че изглеждат на гъс. Това са напулеви бинтовете. Който дойде на място в залата, може да си купи такива бинтове. Общо взето няма Adidas, няма венъмки, менъмки, всичките се сгъват, стават на две, трябва да ги опъваш, а тия си седат прави и общо взето може да си ги навиваш най-лесно от всички останали. Ще покажа аз как си навивам бинтовете. Слагате през пръста и правите тук 3 оборота. Цак. Втори път. Не стягате много, но и да не е много хладно. После минавате през палеца, да го защитите. После един път през китката. После отиваме
2 пъти на кокалчетата, леко разтваряте ръцете, за да не е много стегнато 2 пъти. После отгоре отивате пак към китката и после почвате през пръстите. Цак, цак, втори, трети, първи и пак. За това е хубаво винаги да си ги държите на ролка, защото после е по-трудно слагането. После имате още един път през панеца. После сте китка. Минавате отгоре през кокалчетата още веднъж. И сте готови. Ето го и нашия шампион дойде. Почваме подготовката. Първо ще снимаме едно клипче за игри по неволя. После ще видим какво ще правим. Имаме ето Печато Бащано. Теревил ще ми помогне да сваля 20 кила за една година. Това редуване направо всеки път. Цел номер 1 да научим как да редуваме краката. Аз съм готов за ръченица. Аз съм като това клипче с Йохан Кройф и Христо Стоичков. Ръката как трябва да дойде? Като съм тука, като го върта. И после заскоча на нож. Хоп, минаваш от тебе, ляво, дясно. Няма шанс. Айде сега. Ето, браво. Трипимята ни я подред. Ето че 5 минути с Теревил Пулев и вече научихме нещо ново. Това, която е на скулата в юмрук, не я държим отворена, да не създаваме грешни навици. Ще стане. Айде, сега почваме от тук, излизаме от, да речем от ляво надясно. Не излизай с двата крака, само с един, виж. Един не го вкара. Точно. Сега вече по-бързо. Това беше, нали, леки време. Демо версията. Да. Айде назад. Ето ако не щупа нещо. Айде сега другото. Дигаме гарда, карваме и удари. Охо! Видя ли какво стана? Да, влизай си стреми. Няма проблем. Аз на загрявката съм вече аут. Rest in peace. Диги си, няма да сядаш. По време на тренировка активен през цялото време. Клипа ще го кръста. Тормоз от Коврат Пулев. От другия ден, но няма значение. Нямам кръв в главата. Теревил Пулев, втори долу. Малко ги обърках. Ама ще повърна всеки момент. Движиш се, движиш лявата и от време на време лява с десен. Нали? Разбираме, точно така, перфектен си. Предвижваш, играеш си лявата, когато решиш гарда горе. Пусни без гири. Няма да сядаш, ставай. Нямаш право да сядаш. Забранено. Бати тормоза. Тази тренировка, ако не повърна, няма кога да знаете. За да добиете представа, от юли месец не съм влизал в зала. Искам да умра вече. Атаката става ляв, десен, лявото се. Наляво и надясно движение, само назад. Как си? Вече ми се подиграва. Само да ви кажа, че е изключително чувство за хумор. Не му гледайте страшния вид. Човека е с чувство за хумор на следващото ниво. Нали редовно правим и съдържание за смях? Айде, дай време. Искаш принцеса до тебе, ще си трябва само за успеха в живота се плаща с кръвата. Това крак на греха, зачермени с пресъкените и на сирените знаем кога са смените. Крак на греха, измамите кървавените, над закона сама за това са проблемите. Чувам, че Айде, сваля ръкавиците. Не, имам още един, чакай. Излъгахте. Много бързаш. Много бързо те навих. Виждате ли как си прави базите с мен? Да видя дали ще кажеш, има още един. Приключихме с чувалите и гирите. Сега ще ходим да направим 15-20 минути пътека. Щом почна да ми причернява, нали всичко е наред. Сега едно захарче и ще балансираме нещата. Още не съм почнал и първото нещо, което ми казва, дай жега. Ускорявай.
Принципно си спомням в началото, като почнах да тренирам при Пулеви, аз там за първи път почнах да тренирам бокс. Като се качвам горе да тренирам в старата зала на пътеката, сега скатавах тук минута, 2-3, ама Терел като се качваше и нямаше как да се скатава. Това ми бяха най-омразните тренировки. Няма скатаване. Няма какво ви занимавам да гледате как тичам, после ще се включим направо. Разтягай. Фанга разтягане. Разтягай да не блокираш. Иначе залата си има всичко. Има мръсен топ фитнес, всякакви щанги, лостове, дъмбели, машини, олдскул от едно време. Тук вътре влизате и сте в залата. Как се справихме на нашата тренировка? Тренировката Захи справи се отлично, брат. Много благодаря. Тук сещам за един цитат, че никой не съжалява да направи на тренировка. Мога да съжаляваш, че си ходил с някой на кафе и загубиш времето. Мога да съжаляваш, че си наел като говедо. Но никога не си съжалявал, че си тренирал. Следващия път ще го викнем Тони с нас. Така че чувствам се щастлив. Ще го потормозиш и Тони следващия път. Задължително, къде ще ми бяга? Няма къде да бяга, ние сме играли с него и бокс. Гледал съм клипчета как прави. Поне за бокс ще стане. Но много хора пискат после и обиждат, викат ти такова, ти такова. По това се познават мъжкарите. Факт, тарикат мъж не писка. Тарикат мъж не писка. Ангел, вице-олимпийски шампион, билният треньор в националния отбор, казваше Даян му е майката. Винаги колкото си добър се опира до Даян. Хора, чакаме ви в залата на Пулеви. Гарантирам ви, който е дошъл да тренира бокс. Не съжалява. Не съжалява и не е като по филмите да дойдеш и да те маризат и да не знаеш какво се случва. По-зле. По-зле. Без оправдания. И тази година 20 кг надолу. Ще ви има Казал е. Началото на тренировката започнахме този разговор, каза, че има цел 20 кг. Викам, това е сериозна заявка, не знам. Отиваме на летния лагер. Даян му е майката. Така. Айде. Да. Приключихме тренировка. Много важно, обяда трябва да е зареждащ. 250 грама филенце, без мазничко, половина авокадо имаме. От тук ще са мазнините. 4 домашни яйца. Мийте си яйцата преди да ги ползвате. И за вас е по-хубаво, и за другите е по-хубаво. Една краставичка и върху краставичката и авокадото едно лимонче, солчица и сме в джаза. Това ще ни е обяда и това е крайният резултат. Половин краставица, половин авокадо, 3 парчета филе, gains to the bones. Котьо! Много важно, колана. Без колан не се кара, въпреки че имам навика да го забравям, което не е хубаво. Хапнахме, дремнахме един час, сега отиваме да пушиме една шиша. При нашия приятел Буцимир. Междувременно взех си тия на Райсъп колагените барчета. Не е платена реклама, ама ако от Райсъп го гледат, това мога ми изпратят 17 кашона и Red Bull без захар. Взех си едно за после, то какво стана? Едно за сега, едно за след малко. Майко! В ГЗ скоро ще вземе някакъв хубав статив и някаква хубава камера, да мога да дигнем нивото на заснемане. Но едно пълно. Освен ако някой не иска ми подари камера, разбира се. Еми добре, много добре. Оставам ви, включа пак като сме при Борисенко.